Не купувайте релси за пердета със същата ширина като прозореца. Това е една от най-честите грешки, които клиентите правят, когато избират релси директно от магазин, без да се консултират със специалист. Много хора избират релса, която е точно толкова широка, колкото е и прозореца. Проблемът е, че когато дръпнете завесите в страни, те ще покрият част от прозореца и по този начин ще блокират естествената светлина. Затова релсата трябва да бъде по-дълга от прозореца, за да могат завесите да се събират отстрани и прозорецът да остане напълно открит. Разбира се, това не винаги е възможно, например когато прозорецът е много близо до стената. Но в повечето съвременни жилища има достатъчно място, за да се постави по-дълга релса. Добро правило е да предвидите около 25 до 30 см от всяка страна на прозореца, за да могат завесите да се събират красиво в страни и да не спират светлината. А ние сме от Дежероса и при нас ще откриете разнообразие от пердета и завеси, които може да закупите като плат на метър или да поръчате с ушиване. Също така предлагаме корнизи, както и техния монтаж. Посетете нашия магазин в град Варна на улица Прага 7 или онлайн на degerosa.com.